Гарева. Нови предложения ще се върнем. За тях гласувате в сайта LeadVoice.bg и ще проследим движението на 3 хита, които се изкача Елишо, а проекта Жива за Марко е дебютът, с която знаят още искат от студения кило, които започвате да оставите в сайта. Това е такава сбъдната мечта за мен. Моята песничка по радиото. Нищо от това нямаше да бъде възможно без невероятния екип, който седи зад мен плътно. Всички от лейбъла нямат толкова подкрепящи хора. Всички работят с толкова огромна любов към мен и към моите проекти. Така не бих могла да си помисля за по-подкрепящи приятели и за по-подкрепящо семейство. Страшно много ви обичам, хора. О, мале, очаквах да ръва, но не очаквах да ръва толкова много. Ходете, хора, да гласувате на The Voice за моята песничка Жива за малко. Благодаря ви толкова много за подкрепата. Те сте тези, които сбъдвате мечтите ми. Акция с братята ти специално, защото сме много хубави. Да. You can use some of our collab. Ема, почакай да покажа още. Мамо, закри! Здравейте, приятели! Днес съм с моите двама братя, по-малкия, по-големия, аз съм по средата. Те ще направим реакция на моето музикално видео, на моята дебютна песен Жива за Марко. Днес мама ще реагира на моето ново музикално видео. Мама не го е виждала все още, аз съм го гледала. Страх ме. Страх те? Не знам какво да очаквам.